Днес ще ви покажа как да си направите превъзходни милинки. За целта ще ви бъде нужно едно купче мая, смесено с 100 мл вода, 2 лъжици брашно и една супена лъжица сол. Оставяме я да шупне и през това време смесваме 3 супени лъжици кисело мляко с 1 кг брашно, 3 яйца, добавяме една лъжичка сол, една лъжичка оцет, добавяме 6 лъжици олио и оставяме всичкото това нещо да втаса хубаво и започваме да месим меко тесто. Много е важно да месите продължително поне около 15 на минути, за да получите супер меки милинки след това. След като сме готови с тестото, го оставяме да втаса така за около час и половина, да удвои размера си на топло и през това време си правим заливката с едно пакетче масло, 5 лъжици олио, едно яйце, една кафяна лъжичка сол и 3 лъжици брашно. След като милинките сме ги оформили на топчета колкото орех, ги поръсваме с сиренце, поръсваме ги с места и ги оставяме да втасат 40 минути. Печем за 40 минути и това е резултата. Превъзходни са!